Ваши превъзходителства, уважаеми госпожи и господа! Повече от две години от началото на непредизвиканата и незаконна пълномащабна военна агресия на Руската федерация, Украина и нейният народ понасят неизмерими щети и неописуеми страдания. Свидетели сме на систематични атаки с целия арсенал от бойни системи на агресора. Щетите, нанесени на Украина, се изчисляват на между 500 милиарда и 1 трилион американски долара. Като всеки месец тази цифра нараства с над 10 милиарда американски долара. Войната отне живота на хиляди невинни украински граждани, в това число стотици деца. Разрушени са стотици хиляди домове, над 200 училища, 700 културни и религиозни центрове. Трудно измерими са огромните щети с дългосрочни последици върху околната среда в Украина и Черно море. Агресорът продължава да причинява мащабни щети върху критичната инфраструктура на Украина, което води до тежки ограничения в достъпа на украинските граждани до електрическа и топлинна енергия, чиста вода и телекомуникации. Нямаме право да останем безучастни към жертвата на тази варварска агресия. В унисон с принципите на Устава на Организацията на Обединените нации и международното право, сме длъжни да подкрепим Украина. Не само в днешните предизвикателства за отблъскване на агресора, но и с поглед в бъдещето към възстановяването на страната. В изпълнение на решение на Народното събрание на Република България от 3 ноември 2022 година, българското правителство потвърждава готовността си за конкретен принос в процеса на възстановяване. България вече се ангажира да подкрепи активно енергийната сигурност на Украина и да работи последователно за разширяване на двустранното енергийно сътрудничество. Този ангажимент е следствие на подписания България през юли 2023 година от президента Зеленски двустранен меморандум за разбирателство. Двустранната съвместна работна група в областта на природния газ има важна роля в усилията за подпомагане на украинската енергетика чрез осигуряване на достъп на Украина до алтернативни доставки на втечнен газ през територията на България. Миналата седмица, на 6 юни тази година, в София бяха подписани договорите, с които се постави началото на реализацията на стратегическия проект «Вертикален газов коридор». Този проект дава реален принос за диверсификацията на енергийните доставки и енергийната сигурност, включително на Украина. Активно работи българо-украинска техническа група за сътрудничество и подкрепа на довършването на трети и четвърти блок на Хмелница АЕЦ сред продажба на оборудването от българската атомна електроцентрала Белене. Повече от 80 опитни български компании в сферата на енергетиката са готови да се включат в проекти, насочени към възстановяване на електроцентрали, включително атомни електроцентрали, електропреносни мрежи и газова инфраструктура. Хармонизацията с европейските стандарти и изискванията в областта на строителството и изграждането на инфраструктурни обекти е от особено значение в контекста на следвоенното възстановяване на Украина. Българските държавни институции, както и сдруженията на българския строителен бизнес, са готови да участват с конкретен принос, включително в области като изграждане на транспортна и водоснабдителна инфраструктура, строителство на жилищни и обществени сгради. Транспортната инфраструктура на Украина продължава да търпи огромни щети от системните руски атаки. Цел на възстановяването в тази област трябва да бъде пълноценното интегриране на Украина в развитието на паневропейските транспортни коридори. Това ще донесе съществени ползи както за икономиката на Украина, така и за Европейския съюз. Мащабните щети върху околната среда също трябва да вземат важно място във възстановителните дейности в Украина. България бе една от първите страни, които откликнаха с конкретна помощ за преодоляване на бедствието, причинено от умишленото варварско разрушаване на язовир Каховка. България бе една от 16-те държави членки на Европейския съюз, предложили помощ на Украина след разрушаването на язовира на 6 юни 2023 година. Имаме подписан двустранен меморандум за сътрудничество в областта на опазване на околната среда, в който се
заявява ангажираността на България за съвместна работа в устойчивото управление на водите, защитата от наводнение, управлението на отпадъците, подобряване качеството на атмосферния въздух и опазване на природата. Опазването и възстановяването на културното наследство на Украйна е друго огромно предизвикателство. Български експерти могат да предложат така необходимата помощ за реставрация и консервация на пострадалите културни обекти в Украйна. Възходящото развитие на икономиката на Украйна в дългосрочен план ще изисква съгласувани усилия за напредък в цифровия преход и прехода към зелена енергия. България е готова да подкрепи този процес и да сподели собствения си опит, който смятаме, че е много релевантен за икономическия контекст на Украйна. Уважаеми госпожи и господа, днес на този изключително важен форум констатирам със задоволство, че партньорите на Украйна имаме не само волята и амбицията, но и капацитета, за да окажем така необходимата решителна подкрепа за възстановяването на страната от разрушенията, причинени от агресора. Чрез механизма за Украйна Европейския съюз разполага с мощен инструмент за дългосрочна подкрепа на целите на възстановяването на Украйна. Тази подкрепа ще продължи толкова дълго, колкото е необходимо, при водещата роля на Украйна и нейните институции в процеса на определяне на непосредствените конкретни цели. Благодаря ви за вниманието.